За него, живота, направил бих всичко. Летял бих с пробна машина в небето. Бих влезнал във взривна ракета. Самичък бих търсил в простора далечна планета. Но ето, вие вземете колко пшеничено зърно от моята вера. Бих ревнал тогава. Бих ревнал от Бог като ранена в сърцето пантера. Но какво ще остане от мене тогава? Песен за човека. Ние спориме. Двама създавана тема. Човекът в новото време. А дамата сопната, знаете, тропа, нервира се, даже проплаква. Заливаме скални потоци тропа. Играт от словесна атака. Почакайте, казва. Почакайте нека, но тя ме прекъса сърдито. Ах, моля, запрете, аз мразя човека. Не струва той вашата защита. Аз четох как някой насякал секира. Насякал сам брат си човека. Измил се, начерпал отишъл подире. И после му станало леко. Смутено потръпнах и стана ми тежко. Но аз понакуцвах теория. Рекох полека, без зова човешки да пробвам с тази история. Тя, сучката, стана в село могила. Ти помниш ли морето и машините? И трюмовете пълни с лепка в мрак. И онзи див, купнеш по Филипините, по едрите звезди на Фамагуста. Ти помниш ли поне един моряк не хвърлил жаден зор далече? Там, дето в гаснещата вечер, дъхът на тропика се чувства. Ти помниш ли как в нас, полека-лека, изтиваха последните надежди? И вярата в доброто и в човека, в романтиката, в празните купнежи. Ти помниш ли как някак много бързо ни хванаха в капана на живота? Упомнихме се. Късно. Бяхме вързани жестоко, като някакви животни в клетка. Светкаха очите жадно и търсиха, и молеха пощада. А бяхме млади. Бяхме толкова млади. И после някаква отрова се впиваше дълбоко в сърцата, като гангрена, не, като проказа. Тя разнеше, разтапяше душата. Тя сплиташе жестоките си мрежи на пустота и мрачна безнадежност. Тя пъплеше в кръвта
Тя виеше с закана, а беше рано. Беше много рано. А там, високо в небето чудно, трептяха пак на чайките крилата. Небето пак блестеше като слюда. Простора пак безсин и необятен. На хоризонта пак полека-лека се губеха платната всяка вечер. И мачтите изчезваха далеко. Но ние бяхме ослепели вече. За мен това е минало, неважно. Но ние деляхме сламения одър. И тебе чувствам нужда да разкажа как вярвам аз и колко днес съм бодър. Това е новото, което ме възпира. Да не пробия своя слепоочник. То злобата в сърцето трансформира в една борба, която днес клюкочи. Гълъбите гукат в близката гора. По тревата падат сребърни пера. Мене ми е леко, като никой път. Чувствам се ефирен, чувствам се без плът. Волно в простора птиците летят, пеят и извиват серпантинен път. В песента познавам химна вдъхновен, с който ще посрещнем утрешния ден. Кожната цветя от господин Марин Киров, кмет на община Царево. Кожната цветя и поздравителен адрес от Народно читалище Георги Кондов, 1914 година. Уважаема госпожо директор, уважаеми учители и служители, скъпи ученици, с голяма радост и уважение отправям своя поздрав по повод патронния празник на вашето училище. Ден, който ни събира, за да дадем почит към делото на нашия патрон и към всички, които с труд, знание и вдъхновение изграждат облика на училището. Днес отбелязваме не просто празник, а духовност, традиции и стремеж към знание. Училището е дом на бъдещето, място, в което се възпитават ценности, развиват се таланти и се раждат мечти. Благодарение на отдадеността на учителите, усърдието на учениците и подкрепата на родителите, то продължава да бъде средище на просвета, култура и човечност. Нека този ден бъде изтик на гордост и вдъхновение. Пожелавам ви здраве, сила и дръзновение по пътя на знанието. Нека бъдещите успехи бъдат още по-значими, а училището продължава да изгражда личности, готови да творят добро и да променят света. С уважение, ръководство на Народно училище Георги Кондов, 1914 година, град Царево. В концерта участваха мажоретен състав с ръководител Йорданка Захариева, вокална група Свифти с ръководител Беляна Никова, вокална група Морски звезди с ръководител Мирослава Панайотова, клуб за модерни танци с ръководител Ива Петрова, клуб за фолклорни танци с ръководител Дамян Дамянов, клуб рицари на словото с ръководител Донга Прокопова, сценарист, редактор, режисьор, абсолютно всичко. Росица Сколиева, декори, украси и Константина Марков.
Янаки? А на тези прекрасни деца по едно мерси.